Записването на отбори продължава до 21 февруари. Заявки се подават на телефони 0899-223338 Ярослав Георгиев и 0895-620-755 Николай Стоев или с лични съобщения на двамата в социалната мрежа Facebook. От броя на желаящите тимове зависи определението на формата на надпреварата, която е под наслов 136 години свободна България. Очаква се на 22 февруари да се проведе пресконференция на организаторите, на която да бъдат съобщени подробности за участващите отбори, регламента и времето на провеждане на турнира. Със сигурност полуфиналите и финалът ще бъдат на 3 март, денят на освобождението на България.